Добро утро! Вече станахме, часът е към колко? 6 часа. Има малко вятър, имаше някакви вълци вечерта, но нищо притеснително. Само чувате вятъра в палатката. Така, часът е вече 8 часа. Направили сме си всичко и остана да си направим едно кафенце. Вчера бяхме там горе на вулканите. Не ходете там в мокро време, много тегаво беше. Трябва да отиде. Там сега. Там от другата страна трябва да отиде. На Балкана. Здравейте, днеска сме пред Offroad Tuning Стара Загора, които са официален дилър на Dobinsons за България и за Балканския полуостров. Днеска слагаме окачване на Hilux. Така, нека да видим малко от кухнята на Offroad Tuning. Сега с Станислав от Offroad Tuning, той ще разкаже малко повече за техния бизнес, как е започнал, доста интересно. Ами, колегата Теодор Енев се занимава с тунинг на автомобили и ходи по състезание, може би повече от 15 години. Приятели сме. Имахме такава няколко разговора с него. Първоначално аз започнах да помагам с самата реализация на идеята, да го направи като онлайн бизнес, да се внасят стоки, които в момента ги няма в България. Това беше преди повече от 5 години. Така с времето се допаднахме доста в работата и станахме партньори в бизнеса. Последните, може би вече 2 години, бизнесът е при сериозно развитие. Имаме голяма сервизна база от около 300 квадрата, доста стабилни помещения. Основни вносители сме на няколко доказани марки световен мащаб, една от тях е Dobinson. От нея повече от 3 години преговори с тези да ги представляваме в Европа. След пак в Европа има 5 доставчици, колкото знам, ние сме един от тях. Да, колко знам, може би единствено на Балканите. Точно така, да. Те са топ 4 световен мащаб все пак, това е нещо много сериозно за България. Имаме клиенти, дистрибутори в Гърция, Македония, Румъния. Така че доста сериозно налагаме марката. Оказва се, че в последно време така тя е една от най-предпочитаните в България. И вече хората започнаха да питат ме: искам окачване, искам да си повдигна джипа или да направя офроуд, искам да сложа Dobinson, което на голяма гордост за нас. От миналата година направихме контакти с ProFender. Това е низъм от който произвежда амортисьори основно. ProFender са по-популярни с техните така наречени coilover амортисьори, които са за бъгите и ръчно изработени машините, които ги виждаме по прототипните състезания. Точно така, да. Но освен това те произвеждат и лифтови амортисьори за стоково, съвместими с стоковите автомобили и тяхното окачване. И така, направихме вече някакви доставки, също доста добре се предлагат на пазара. Има се по-голям интерес. Добре, ние тук днес сме за смяна на окачването на нашия Hilux. Нещо по-интересно да кажеш за това окачване за MRA. Ние знаем, но е друго от да се... Ами да, MRA окачването е най-сутия клас на амортисьори на Dobinson. Общо взето те имат 3 нива, даже 4. Първото е със стандартните жълти амортисьори, така наречени, както я познават повечето от нашите клиенти. След това има AMS амортисьори и MR амортисьори, които от една година са с нова серия MRA. Това са амортисьори с компенсатори и с 3 нива на неглаш има. И така. Да, технически това са ребаунд, бърза и бавна компресия, които помагат при различен вид шофиране и различни терени. И съответно при различно натоварване, което при нас нали случва, започна за това се спряхме. Да, пък компенсатор към амортисьора, той пък позволява по-добро охлаждане на маслото и по-голямо натоварване, невъзможността да загрее амортисьора. Да, това фактически е повече маслото. Това е основния плюс на амортисьора. Супер, ние вече вкарахме Hilux, ще покажем и кадри оттам също за време. Включете и още гай.
Сега тук се слагат шарнирите, горните носачи. Да, новите усилени шарнири на горните носачи. Те ще позволят по-голяма корекция, по-добра корекция фактически на предницата ни. Да. Да, то в процеса на каране ще се настрои. Да. Както червам на теб. Да. По-твърдо, по-меко, да отскача, да не отскача. Да, не е хубаво да отскача. А това всъщност е държача за... Да, така се изтъкват. Доста по-дебело, отколкото фабричния. Тук всъщност... Не се вижда, но там е изтичал около 14 метра стержен, тук е 20. А това е грез за натварвания. Не, за да не скърча, защото това е полиуретан. Полиуретан се износва също от пясъка и водата, а тук влиза от дай пясък. Агресира ли се по някакъв начин някаква поддръжка? Вече стабилизиращата штанга сме закачили. Гумите слагаме на нещата доста напреднаха. Ето затова трябва да си отделиме повече време, защото съм казал, че сега пружините са много натегнати и трябва да се свалят. Защото имаме тук много голяма сцена. И тук съответно долу шаси. А тук шасито се мери за втора справка, така ли? Да. Или за втора справка. Но основно ги меря тук разлика. Ето най-близо до колелото. Да. И трябва да е в момента за нашия модел специално 90 см. Ето виждаш, за това че горе. 91. От другата страна е 92, тук е 90,5, 91 почти. Виждаш ли, че има разлика? Макар че амортизорите са еднакви. Да. И сега примерно само оттатък ще го сваля малко. Тук няма да отварвам, тук ще го оставям така с 5 см нагоре. Само оттатък ще сваля малко да... И то от реглажа като се направи, се изравни.
Сега отиваме към стенда, за да направим реглаж на предницата след слагане на колелата, качването. Hilux е готов за нови приключения. На следващия ден имахме среща с Land Rover Club България, където в Средна гора тествахме усилено качването. Но за да разберете как е минало всичко, моля абонирайте се за канала и ще ви очаквам. Благодаря ви, ще ви очаквам в следващите ни приключения. Наскоро. За още видеа с съвети, дестинации и тестове на терен, абонирай се за канала, чугни камбанката и сподели с приятели в социалните мрежи.